че можем да твърдим, че Провадия Солницата е най-ранният градски център на европейския континент и е съществувал между 4700 и 4200 години преди Христа, т.е. в средата и втората половина на 5-то хилядолетие преди Христа. Имаме два гроба, които са може би на хора с по-висок социален статус, тъй като в тях открихме медни двуспирални игли. Открихме ги над главата, тъй че вероятно хората са носили кок, когато са били погребани.